Госпожо Карова, как се роди идеята за този грандиозен рецитал и как успяхте да запалите искрата на любовта към поезията от толкова много ученици, за да участват с такъв трепет и желание? Рециталът беше плануван още преди 4 години с по-предния ми випуск. Бях написала сценария, бях разпределила стихотворенията и учениците, дори децата бяха започнали да учат стихотворенията. Тогава обаче се появи COVID-19, затвориха ни вкъщи. Помните, нямахме право да се събираме, да провеждаме каквито и да е мероприятия. Реших, че ще застопоря всичко, но това в никакъв случай не ме накара да се откажа от намеренията си. Дори наложените противоепидемични мерки в следващите 2 години не убиха желанието ми все някога да докосна сърцата на учениците си, за да видя удовлетворението в жадните за поезия детски очи. Както се казва, всичко се случва тогава, когато е озряло и когато му е времето, за да е вълнуващо, силно, завладяващо, за да се превърне в традиция и занапред, за да възродим училищния рецитал като училищно мероприятие, за да измъкнем съвременните млади хора поне за малко от света на електронните устройства и електронните игри и да насочим вниманието им към нещо наистина стойностно и полезно. Защото, вие знаете, поезията е магия. Веднъж опознал нейните невидими светове, човек не може никога да я забрави и не може никога да я замени с лекота с каквото и да е друго занимание. Поезията гали, лекува. Между другото, сега ще ви разкрия нещо съвсем от кухнята на рецитала. Няма нищо случайно в този свят и в този живот. Както казва и една от вазовите героини от романа Подигото, от главата Радини вълнения, шестокласниците, които рецитират, те изучаваха произведението и знаят какво казва Кака Гинка. Което се е речено да стане, то ще стане. Независимо през какви трудности ние ще преминем. Така беше и при нас. 2 дни преди това толкова чакано от нас събитие, в понеделника на 27 ноември, аз се разболях. Вероятно ме покуси вирус. Останах изцяло без глас, без никакъв глас. Можех само да шептя. За първи път в живота ми се случи гласът ми да изчезне напълно. В сряда беше обявен рециталът с начало 17:30. Тоест, аз разполагах само с 2 дни, за да успея да възстановя поне някаква част от своя глас. Изпълних всичките предписания на докторите, поех купища лекарства, направих всички възможни бабини и лачи. Бях много притеснена, гласа не идваше. Тревогата ми надделяваше. Почти изплаках сълзите си, безнадежно. Вкъщи не разговарях с никого. Та нали толкова много репетирахме и се вълнувахме всички преди това. В сряда бях извикала децата малко по-рано за генерална, последна репетиция, направо в залата. Реших, че няма да приветствам. Ще променям сценария в движение, ще пусна на сцената само учениците, без да ги представям. Така и стана, набързо прослушах децата. Гостите започнаха да влизат. Изведнъж залата се напълни, а тя е огромна. Почти 400 седящи места и почти всички бяха заети. Настъпи дългоочакваният миг. Погледнах от сцената очите на децата. Погледнах публиката. Дори дъждът навън не беше възпрепятствал идването им на рецитала. Поех дълбоко въздух, грабнах микрофона и укрилена от чародея на поезията, пристъпих напред към сцената. Сякаш някаква свръхестествена сила ме беше връхлетяла. С изненада установих, че имам някакъв глас, макар и слаб, все пак глас. Това, което трябва да се случи, то ще се случи. Отново се повторих. Така и стана. Поставих началото на мероприятието и магията започна. В света на поета. Една магия в буквалния и в преносния смисъл. Да, чудотворна е силата на поезията. Тя лекува всичко. И тялото, и душата. Докосва сетивата, възприятията и никой не може да спре силата й. Точно за това посланието ми към всички хора е: четете, наслаждавайте се и обичайте художествената литература.
Нейният свят е необятен, а влиянието й всеобхватно. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, ето че е точно 30 минути след 17-я час на днешния 29-ти ден на месец ноември 2023. Имам удоволствието да ви приветствам с добър вечер, здравейте и добре дошли тук в театралния салон на Военен клуб Пловдив. Ще станете свидетели на едно страхотно изживяване, на един прекрасен ученически рецитал. Ще ни го представят учениците от 4-ти Г, 5-ти Г, 6-ти Г и 6-ти Д клас на основно училище Дуршо Качедеков, град Пловдив. Още веднъж здравейте и добре дошли! Скъпи гости, имам удоволствието да споделя нещо друго с вас. Днес на нашия рецитал ще бъдат наградени учениците, които участваха в литературен конкурс. Трябваше да напишат есей на тема "Знай своя род и език", като този конкурс е организиран от нашите любезни домакини, като продължение и интерпретация на проведената тук инициатива на Изпълнителна агенция "Военни клубове и военно почивно дело". Награждаване на отличилите се творчески съчинения във връзка с отпечатването на вестник Независимост за първи път на 20 октомври 1873 година на стихотворението "Моята молитва" от Христо Ботев. Нашите деца, учениците от нашето училище, написаха прекрасни съчинения и разсъждения. Те дори не бяха изучавали есето като жанр, с неговите характеристики и с неговите особености, и въпреки това се справиха прекрасно. Сега ще ги помоля да дойдат да се качат тук при мен на сцената, за да бъдат наградени. Който чуе своето име, идва и се качва деца на сцената и се подреждате в една права линия. Илияна Карова, 4-ти Д клас. Александра Пекливанова, 5-ти Г клас. Василена Кузманова, 5-ти Г клас. Калина Георгиева, 4-ти Г клас. 5-ти Г, извинявайте, всички се вълнуваме, простимо ни е. Продължаваме с Катрин Здравкова, 5-ти Г клас. Мария Наскова, 5-ти Г клас. Теодора Качалова, 5-ти Г клас. Мелиса Речеп, 6-ти Г клас. Виктория Маринова, 6-ти Д клас. Дея Трифонова, 6-ти Д клас. Диана Анастасов, 6-ти Д клас. Ивайло Василев, 6-ти Д клас. Кристиян Терзийски, 6-ти Д клас. Лея Димитрова, 6-ти Д клас. И от тази страна може Лея. Заповядай, тук има място. Мартин Каров, 6-ти Д клас. Мили деца, преди да ви бъдат връчени грамотите, искам да ви поздравя за това, че въпреки, че конкурсът беше пожелателен, не беше задължителен, имаме толкова много жадни за знание деца, толкова много търсещи, талантливи, знаещи, можещи, успяващи, трудещи
се и постигащи ученици на Душо Хаджидеков. Деца с цялото си сърце и душа, искам да ви кажа, че страшно много се гордея с вас. Горда съм, че имам възможността всеки ден да бъда част от вашето израстване. Прочетох всички ваши творби, както преди малко обявих. Вие дори не знаехте що е това есе. Все още не сте го учили. Въпреки това прекрасни разсъждения сте направили в своите творби. Не сте изучавали първата писана българска история, история особено българска, на Паисий Хилендарски. И въпреки това, вие писахте върху цитат точно от това произведение. Поздравявам ви, деца! Винаги бъдете устремени към знанието. Казвала съм го многократно в класната стая. Ще го повторя и сега. Деца, силата е в знанието. Всички знаем, с мускули физически силният ще победи 1, 2, 3, 5 най-много. А знаещият човек ще победи и ще поведе цял един народ. Бъдете винаги толкова знаещи и толкова трудещи се. Обичам ви безкрайно и съм горда с тази вашите постижения. Аплодисменти за нашите ученици. Трябваше старшия експерт на военен клуб да раздаде днес наградите, но поради нейно отсъствие госпожа Николова беше помолена да дойде на нашата сцена, за да връчи грамотите и наградите на нашите ученици. Здравейте! Здравейте, скъпи гости, скъпи колеги, мили деца! Госпожа Карова каза толкова красиви думи, че след нея ще ви кажа само: вашето училище се гордее с вас. Може би аз да ги чета, а вие да им ги давате. Мартин Каров в категория най-оригинален стил. Мелиса Рачев в категория патриотична творба. Александър Пекливанова в категория патриотична творба. Кристиян Терзийски в категория патриотична творба. Калина Георгиева пророни сълзички, преди малко видяхте. Честито, категория патриотична творба. Илияна Карова в категория най-млад участник. Дея Трифонова, категория патриотична творба. Лея Димитрова, отново категория патриотична творба. Виктория Маринова, също категория патриотична творба. Диан Анастасов, категория патриотична творба. Ивайло Василев, отново категория патриотична творба. Теодора Качалова, категория патриотична творба. Василена Кузманова, отново категория патриотична творба. Катрин Здравкова, отново за патриотична творба. Мария Наскова, отново категория патриотична творба.
И това е за скромната госпожа Карова от Военен клуб Признателност. По пътен вятър, деца, може да се поклоните и да слезете по местата си. Качеството и свойството да ни укрия и отпраща в други пространства, да ни откъсва от действителността и да ни потапя в свят на други измерения. Поетичните слова трептят, топлят, радват, лекуват душата, а оттам и тялото. Карат ни да се чувстваме щастливи и удовлетворени. Приятно слушане, гледане и наслаждаване. Когато се ражда поет, небето разтваря вратата си стара и Бог коленичи на прага смирено, защото се ражда нова вселена, когато се ражда поет. Когато се ражда поет, палачите грабват ръждивите млади, въртят очилата, припяват си радост, защото няма да бъдат без работа, когато се ражда поет. Когато се ражда поет, Сократ вечерите чупят ковчезите и свирят заря на пищани и прешлени. За мъртвите иде второ пришествие, когато се ражда поет. Когато се ражда поет, камбани в сърцата будят децата. Обличат се празнично, турбат се весело, на сватба или на смърт сме калесени. Когато се ражда поет. Когато се ражда поет, само майките плачат, забраждат се в драча, вторачат се с ужас в луката празна. За себе си майките нищо не раждат, когато се ражда поет. Яна дуй, дядо Кавала, след теб да викна запея песни, юнашки, хайдушки, песни за вехти войводи, за Чавдар, страшен хайдути, за Чавдар, вехта войвода, синът на Петка страшника, да чуят моми и момци, по сборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. Какви е момци, хранила, храни и днеска нашата земя хубава. Ах, че мен, дядо Додея, любовни песни да слушам, а сам за тегло да пея, тегло дядо сиромашко. И за своите си кахъри, черни ядове. Тъжно ми, дядо, жално ми, ала засвири, не бой се, аз нося в сърце юнашко, глас имам меден загорски, тако ме никой не чуе, песента ми ще се пронесе по гори и по долища. Горите ще я поемат, долищата ще я повторят и тъгата ми ще мине. Тъга, дядо, от сърце. Пък който иска да тегли, тежко му нима ще кажа, юнакът те го не търпи, ала съм думал и думал. Блаземо, който умее за чест и воля да масти, добро да прави, лошия с ножа по глава, пък ще си викна песента. Кой не знае Чавдар войвода, кой не е слушал за него, чорбаджия ли изедник или турските сердари, овчар ли по планината или пък клети сюрмаси. Водил бе Чавдар дружина тъкмо до 20 години и страшен беше хайдутин за чорбаджии и турци. Ала за клети сюрмаси крило бе Чавдар войвода, зато и му бе песента на Странджа бе гората, на ерити перит тревата. Меден им кавал приглаша от цари градото сръбско и сясен ми глажа тварка от бял море до Дунав по румелийски порето. Един бе Чавдар войвода, един на баща и майка, един на вярна дружина. Мъничък майка остави, глупав от татка отдели, без сестра Чавдар.
без братец. Не ни иде някой роднина, един сал, двойка и зедник и 9 дружина. Хлапак 12 годишен овчар го даде майка му. По чужди врата да ходи, на чужд хляб да се научи, но стоя чавдар. Що стоя? Стоя му от ден до пладня. И какво да ми спечели? Голяма армаганна майка. Те с тежки думи отровни. Що ме си майко продава на чуждо село Аргаци? Козиловци да пася, да ми се смеят хората и да ми трут в очите. Да има баща войвода, но толкова змина дружина. 3 кази да я напашил, да бъде стара планина, а аз при гуча да седя, при то сиромашки и зелен. Копелето му да бавя, час по час да ме нахопва, че съм се и аз обочил, че човек няма да стане и ще да гния в тъмница. И ще ми несат месата на карава или на кола. Не бил човек двойка ми, проклете майко, казвам ти, неща при него да седя. Искам при татка да ида, при татка в стара планина и татко ми да ме научи, на къвто иска занаят. Зави се, майка, заная, камък и падна на сърце. Гледа си в очи чавдара, почи го черница, глади му глава кадрава и ръда гледа, да плаче. Чавдар я плаха изгледа. Сълзи той научи, майка си бърше попита. Кажи ми, маля, що плачеш, да не са татка хванали? Хванали или убили? Да ти си, маля, остава сирота, гладна и жадна? За тебе плача, чавдаре. За тебе, дете хубаво, писано, още шарено. Ти ми си, синко, едничък. Едничък, още маничък, а лошо да ми хортуваш. Как ще те, майка прежали, да идеш, синко, с татка си, хайдутин, като ще станеш. Татко ти с нощи доходил, за тебе, синко, да питам. Много ме изсъдил и хокал. Що съм те, синко, платила? При войча ти, а не при него. Да види и той, че има хубаво дете иначе. Далеч ли да го проводи, на книга да се изучи, или в идучен на правилник по планината да ходи. 300 изрече заръчал. В неделя да те проводя в идушкото сборище. Ще идеш, синко чавдаре, едничко, черна майка. Ще идеш утре при него, ала те клетва заклинам. Ако ти е мила майка ти, да плачеш, синко, да искаш, с дружина да те не води, а да те далеч проводи, на книга да се изучиш, майси си писма да пишеш, кога на гърбе отидеш. Рипна ми, чавдар от радост, че при татка си ще иде, страшни хайдути да види на хайдушкото сборище, а майка ядна жалостна, дете си мило прегърна и пак заръдана заплака. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Ази съм сирак. И треперя малко, зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул? Аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те се вземе. Като ги изклаха, Чичо, аз видях. Ступор ги сечеха тъй на тръбника. А пък аз и плачех, а ме беше страх. Само Бачо Пеньо с голям глас извика. И издъхна Бачо. А един хайдук баба ми заклая под вехтата стряха. И кръвта потече из нашия капчук. А аз и бях малък и мен не заклаха. Татко ми излезе из къщи тогас, с апарат в ръце и нещо продума, но те бяха много. Пушнаха за в час и той падна на знак, уби го куршума. Мама изкочи откъде не знам и фана на татка да рита, да плаче, а нея скълцаха с един нож голям, затова съм Чичо, аз сега сираче. А бе много страшно там да бъдеш ти. Не знам защо не щяха и мен да закола.
Племенята плавно ги взе да прашли и страшно му чеха кравата и вола. Тогава бях от школа навън, и когато страшното замина, се оказа, че в оня големия огън изгоряла война и дяда изтри. И черквата наша, Чичо изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглед, някой ги запря. Той много още, дяца и невеста, а Кака и Леля и други жени мъчиха ги 2 дни, да пък ги затриха. Още слушам Чичо, как фискато ни и детенца много на маджрак набиха. Всички из свят затриха, как не бе ги грях. Само дядо Ангел живя сърмаха, той париско те възбираше за тях, но поп Трендафила с гвозди и главаха. И уж беше страшно, пък не ме бе страх. Аз треперих само, но не плаках веки. Мени други дяца отведоха с тях и гължи събрани убиха на всеки. В Помашко село, не знам кое бе, мене ме запряха, нейни от земята. Аз издухкам, гледах синето небе и всеки ден плачех за мама, за тата. По-добре умирвах, но не ставах турка. Като ни пуснаха, пак так живях. Подир 2 години посрещах на гурка. Тогава с лошо време и за тях места плакна ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село, Чичо, запустя. Ти, Чичо, не си чул заради Батак, а аз съм оттам. Много е далече. 2 дни тук гладувам, защото съм сирак. Треперя малко, зима дойде вече. Ето, аз дишам, работя, живея и стихове пиша, тъй както умея. С живота подвежди се гледаме строго и боря с него, доколкото мога. С живота сме в разпад, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив, дори да умирам, живота с грубите лапичи лични, аз пак ще обичам. Да кажем, сега да откажем уважението и питат. Как? Искаш и час да живееш? Веднага ще кресна. Свалете, по-скоро свалете въжето, злодеи. За него, живота, направил бих всичко, летял бих с пробна машина в небето, бих влезнал в взривна ракета с миджа, бих търсил в простора, далеч над планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдъл, да гледам как горе небето си не е. Все пак ще чувствам приятния гъдъл, че още живея, че още ще бъда. Но ето да кажем, вие вземете колко пшеничено зърно от моята вера. Бих ревнал тогава, бих ревнал от болка, като ранена в сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъда разнищен. И още по-ясно, и още по-право. Миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да сразите моята вяра, книги четите. Моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, живота по-мъдър. А как ще щурмувате? Моля, с куршуми? Не, неуместно. Ресто не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея няма открити. Хубава си, моя Гого, миришиш на младост, но вселяваш сърцата ни само скръб и жалост. Който веднъж ще погледне, той вечно жалее, че не може по твоите сенки да изтлее. А комуто стане нужда, веж да те остави, той не може да е жив да те забрави. Хубава си, моя Гого, миришиш на младост, но вселяваш сърцата ни само скръб и жалост. Твоите буки и дъбове, и твоите шуми късти, и цветята, и водите, агнетата тлъсти, и божурът, и тръвите, и твоята прохлада. Всичко, казвам понякогаш, като куршум пада на сърцето, което е всякогаш готово да поплаче, кога види природата ново, кога види как пролетта старостта изпраща. И под студът, и под снегът
живот се захваща. Понякога ще идвам в сенячи. Като не очаквам и не искам гостини, не ме оставяйте навън на пътя. Врачите не залоствай. Ще влезна тихо, кротко ще приседна. Ще вперя поглед в мрака да те видя. Като се наситя да те гледам, ще те целуна и ще се отида. И целият скован от злоба си, о, шумен и разбуден град, и твоите електрични глобуси суенете и празнично блестят, че всяка вечер те ненужена, ти виждаш бедните деца и обидата незаслужена по изморените лица. Съдбата рано ги излъгала, живота сграбчил дъхнат, и ето ги, стоят на ъгъл, с прихлупен до очи каскет. Какво им даваш? От разкоша си ти, толкова щедър към едни, а към бездомните гаврошовци жесток от ранни младини. Пред твоите витрини блескави, на куп застават често те, и колко скръб в очите трескави, и колко мъка се чете, но тръгват си те пак одрипани, с въздишки, плахи на уста, а тези витрини са обсипани с безброй жадувани неща. Цицелия, скован от злоба си, о, шумен и разбуден град, и твоите електрични глобуси суят и празнично блестят. Молитва на Атанас Галчев. Прекрасното стихотворение ще го чуем в изпълнение на Мария Цънцарова и Яна Костова. Аз не помня, аз не съм видял. Минаха ли моите години? Ти не ме оставяй да загина, Господи, преди да съм живял. Изведи ме вън от всяка сложност, научи ме пак на простота, да отдавам сетния петак от сърце на срещнатият кров. Да усещам своя радостта на невинното дете, което първите снежинки от небето сбира с отворена уста, и без свян да мога да говоря с простите на простния език. Научи ме, Господи велики, как да живея като всички хора. Към родината на Атанас Галчев стихотворението ще бъде представено от Ивайло Василев, Георги Парушев и Валерий Телкийски. Не съм те никога избирала земята. Родих се просто в теб на юнски ден в зноя. Аз те обичам не защото си богата, а само за това, че си родина моя. И българин съм не заради твоята слава и твоите подвизи и твоята бранна сила, а заради той, че съм безсилен да забравя за ослепелите бойци на Самуила. Да търси който ще в теб сполука бърза и почести и власт със страст една и съща. Страдание до мен по-силно с теб ме свързва и нашата любов в една съдба превръща. Добрите писма на Валерий Петров ще ни представи Полина Мамажанова, която от тази година е в нашето училище и е с руски произход, въпреки това се справя прекрасно с българския език. Браво! Толкова радост извика писмото с добри новини. Гледам клеймото на плика и пъти му смята. Мисля си, значи когато бях вчера плика на тъжа, лището с радост богата е вече летяло към мен. Значи, така ни се струва понякога черен светът. Хора, не дайте тъгува, добрите писма са на път. Към себе си на Дамян Дамянов
Ще ни го поднесат Николета Василева, Лора Дирвишева, Моника Куманова и Дора Димитрова. Когато си на дъното на пъгъла, когато си най-тъжен, най-злочест, от балещите въглени на мъката си направи сам стълба и излез. Когато от безпътица премазан си и си зазидан в 4 стени, от всички свои пътища прерязани, нов път си направи и пак тръгни. Светът, когато мръдне пред очите ти и притъмнява в тези две очи, сам слънце си създай и от лъчите му с последния до него се качи. Трелив и свяпен на живота ребуса, на кръст разпъва нашите души. Загубил всичко, не загубвай себе си, единствено така ще го решиш. Предстои да чуем лунната соната на Дамян Дамянов, ще изпълнят Диана Костова, Виктория Георгиева и Ивайло Василев. Лунната соната и разплаква бледата луна и разпаля до стъклата. Притвори прозореца, мълчи. Долния етаж свири живо пияно, много тъжно. Не плачи, нищо навън забравя рано, нищо е пездата, пълни с мрак. Птиците са влюбени звезди, тихичко си дават таен знак. Не плачи, нали и ти си птица? Нищо, че те полите шумят и раздават обич и прохлада. А под тях прегърнати вървят всички млади. А и ти си млада, не скърби, затворено сърце. И за теб ще дойде светлината. Чувай, долу две добри ръце, тъжно свирят лунната соната. Понякога съм толкова добра, че цялата изтръпва ми боли ме. И вените ми сплетени от гора ми търсят ново, благородно име. Понякога съм толкова добра, изкривена в коша шимшира на двора, неизмислена игра ме търси и ръцете ми намира. Понякога съм светла като мед, тогава светли устни ме обичат. Понякога съм златен слънчевид, красив като главата на момиче. Понякога съм бяла и добра. Как рядко ми се случва да съм бяла. Тогава искам сън да подаря на всеки го и своята обич цяла. Да счупя на парченце стъпо, да пръсна и добри ръце да сгрея и дала съм на вече стъпо, да пази своята тайна, че живея. Сборници и списания и книгата Изгрев. Заповядайте, деца, очаквам ви. Това са Илянка Карова, Лея Димитрова, Мария Цанцарова и Мелиса Реджеп. Понякога, когато се усмихвам, душата ми с крила към слънцето полита. Понякога, когато в сънищата ми красиви, вълшебна фея ме спохожда. В горско цвете се превръщам и ставам най-хубавата брошка на гората. Понякога, защо не само е понякога? Една усмивка за слънчеви одежди, зорница е над моята душа. Две въгленчета дребни блещукат и скрият през погледа на нежно лице. Мрака пътя ни посочва и стъпват поетични съчки в мен. Това лице, небесно цвете, с жизнено упойващ аромат, отронва мънички листенца и сякаш свириста роса укъпва моето сърце. Пред теб, жена, божествен пламък, запали огненото слънце в мен. Аз коленичам,
Учителко, с цялата си огнена любов на теб поднасям своя дар, букет от безконечна благодарност. Пиша от радост, пиша от болка, пиша от скука дори. И изживявам живота си двойно. Веднъж в реалност, а друг път в мечти. Когато попадна в света на поета, съзирам невидимо цветно небе. Небе от цветя, небе от усмивки, небе от мечти. И като малка пчелица отпивам вълшебния търсен нектар. Но щом се наситя, за миг се пренася в мрака на сивия ден. И как да усетя дъха на цветята, щом даже стрък цвете тук няма край мен. Скъпи гости, уважаеми дами и господа, това бяха нашите герои днес. Аплодисменти за прекрасните ученици от основно училище Кашикаджибека. Най-послушните, най-удохотворените деца с най-подкрепящите и прекрасни родители. Благодаря всички. Благодаря, деца. Искам да ви поздравя. Бяхте прекрасни. Повече, отколкото дори очаквах. Сцената не ви стресна. Разбрах, че усетихте опората на своите близки. Винаги се справяйте толкова успешно. Не само тук на сцената, но и в живота. На добър час и много успех за напред. Това беше всичко от нас. Надявам се да сме успели да въздействаме и да възродим една традиция, която имаше преди време. Рецитала като културно мероприятие в училищата. Днес рядко се прави такъв рецитал, така че с цялото си сърце вярвам, че все повече деца ще се докосват до поезията, ще усещат вълшебството, което тя ни дава. Още веднъж благодарим, че споделихте с нас този празник.